Ножицата като магичен инструмент. Ножницата не е просто метал, съединен в две остриета. Тя е инструмент на промяната, граница между това, което вече не ни служи, и онова, което предстои да се роди. В ръцете на човек с чисто намерение, ножницата се превръща в магически проводник, който разрязва не картина или конец, а енергийни нишки, вплетени в страхове, болка и чуждо влияние. Когато ножницата се отвори, пътят се разтваря. Острите й линии са като светкавица, която прониква в енергийния пласт и освобождава онова, което е било заключено, задържано или прилепнало към човека. Когато я затвориш, затваряш цикъл, прекратяваш намеса, стопираш негативния поток и запечатваш аурата. В духовните практики ножницата е пазител на границата. Тя символизира смелостта да кажеш «до тук», силата да се отделиш от токсичното и мъдростта да продължиш напред. Използва се за прекъсване на енергийни връзки, разсичане на блокажи, очистване на аурата, затваряне на стари цикли, защита от натрапени мисли и намерения. И в древните ритуали, и днес, ножницата присъства и при восъколеенето. В някои случаи восъкът се излива през разтворена ножица, за да се прекъсне лошата енергия, да се отсече нишката на уроките, на зависта, на тежкия поглед или на чуждите емоции, впили се в полето на човека. Това движение през ножицата е символично рязане на невидимото, освобождаване на свързаното, разтоварване на задържаното, пропукване на енергийната обвивка, в която човек е попаднал. Но истинската сила на ножницата идва не от стоманата, а от намерението. Когато тя бъде осветена с молитва, огън, благословия или лична енергия, се превръща в продължение на твоята воля. Движението й е ритуал, звукът й – заклинание, прекъсването с нея – духовно решение. Ножницата ни учи, че магията понякога не е в създаването, а в освобождаването, в смелостта да отрежеш всичко, което не е твое, за да освободиш място за онова, което е светло, чисто и предназначено за теб.